Сега е на живо. Аз ти казах. До сега не бехме ли? Айде, начало. Сериозно ли? Сега пак ли да ги запалям? Аз ти казах, знаех си. Откъде знам, всеки път. Клипче не правиш, после си го качи къде искаш. Така, празнуваме рождения ден. Честит рожден На моята ден Леля. на теб! Честит рожден ден на теб! Най-добрата на Честит света. рожден ден! Да е жива и здрава. На кой звъниш? На мома. Да е жива и Да си здрава. здрава, много щастлива. Много Да щастие, гледаш на вас и късмет. децата. И на вас и децата. Да, точно така. Ето, взехме торта. Снимахме до сега и нещо не снимахме. Ето. Мария, ма, стига се смея. Да, яки ми звъни тази нещо, не е добре, пише ми тя. Мамо, кара да си жива и здрава, много щастлива. Амин. И ти също. Амин. Ето тортата. Има и шампанско за твое здраве. След малко обаче ще обърне камерата. Пак така да направим от начало сценария. Защо смеш толкова, Вивиана Ще Мария? ти кажем после. Най-добрата леля на света е моята. Верно? Да. На колко става леля ти? Да кажа ли? Тайна. О, не мога. Трябваше бати други май да вземе свещичка. Тя направо се разпадна. Вие още един път ги запалете. Хайде, ще файде. България е 12. Ами да. Чакай сега, ни наш какво направихме? Уж почнахме на живо. Ама сега си на живо в момента. Ама прекъсва интернета. О, не мога. Сега съм на мобилни, добре ли е? Чуваш ли? Айде сега не се разправите. Добре ли? Не добре. Айде. Чашите. Айде. Мария. Снимай. Снимай ти. Айде да отворим шампанското. Айде. Добър ли? Камерата. По-бавни движения. Чакай да отворим шампанското. На здравето на мама Галя. Екстра. Да е жива и здрава, нашата рожденичка. Дай да ви капнем по-малко. Айде. Пийте си. Здраве. Пийте си на здраве. Чай да си капна. Айде. Да ни живи и здрава. Да. Не ме тормози още повече. Айде, Мария, духме свещичките вместо майка ти. Много Това ни е здраве. идея в кадър. Айде, Чакай. прави се, че духа свещички от камерата. Ще стане интересно. Давай, айде. Прави се, че духаш, бе. Браво! Да са живи и здрави! И тортата ето да не иска да видиш. Ето виж я. Аз те виждам твой телефон, виждам. Добре да ще видиш на живо. Айде. Нещо ще кажете ли? Да е жива и здрава моята Леля. Много я обичам. Пожелавам ми всичко най-хубаво. Бог да я благослови, да удължи годините и на живот, да отгледа внуци, правнуци. И така, обичам те много. Амин, мерси, ама снимате ли се преговорите? Да. За това. Мария, ти нищо не каза и смея се. Ние тук Тя си лигла. толкова